радио Джос. Казаха Джос Хейдж. Модела е Джос Хейдж 81811 ВТ. ВТ? Кой ти е ВТ, брат? ВТ? Бутулко е. Много да не знам какво ми казваш. Такъв е модела. Брат, радиото се казва Джос. Да, Джос. Ти много те поимала, брат. Видео знам компанията те са решили. Джос. Според теб, знаеш кое ще ти хареса? На една много хубава марка за аудио техническа, GBC. Да, бе. Айде! Брат, може аз ето на сянката, защото ако е тук, се ми сгори телефона. И после няма да работи. Може и тук? Ти знаеш къде може да... научи как да горе и да снима. Да, ще ти оставя радиото, да. Надявам се да не падне. Надявай се. То аз няма да го дадя, защото той е малко наблизо, нали? Малко не е наблизо, и там Ние си разменихме местата. Другото на тъс люка ми е най-неудобно, там ми е най-неудобно. Брат, айде вече се сменим имената. Но тук не ми е удобно. Нямам навик тук. Баш на плана. Брат, аз вече Тук ми е по-дълбоко. моя канал се казва как е едно. И Инквадора се казва, и на мен се казва Скетчмания 1-2-3 Инквадора. А той отгоре баш оригиналното, онова горното голямото име се казва Скетчмания. Скетчмания? Да, няма такъв канал. Може моят канал да се казва как е едно. Да, тук се казва. Как е едно се прилича с маската. Да, те си отиват. Да? Маска хакерите е носят. Ти знаеш ли? И брат, знаеш какво? Знаеш къде снимах? У дома вземах един стол и я сложих маската ми на стола. На стола, да. Наистина. Ако напишеш хакер маска в Google, ще ти излезе. Пак там? Да? Чакай да пробвам. Годато е. Само защо се спираш видеото? Брат, След като спреш видеото. Да. Ако го спреш. Да. няма да го спираме. Да, вярно. Ти знаеш, че този телефон, дето го ползвам Samsung J3, те старите телефони, деца махат батериите, те имат много малко. За 5 клипа. За 5 клипа? 8 гигабайта са 5 клипа, а те новите 45. Ау, даже и повече. Почва да свикна вън тук, след това ми е много странно. Има някакво Хакер едно и Скетчмания. Да, и Скетчмания. Ала брат, само днес мога да се смена на снимката. Ала брат, не ти каза нещо. Защо? Аз видях на Кевин канала. Видях. И той... Ти знаеш ли какво направих сега на Карвар? Бил съм сираната и... Да, брат, каза нещо. Да. На Кевин канала видях... На Кевин канала, знаеш какво видях? Той направи две песни. Сериозно ли? Да, бе. Наистина. Сега
ти го показа. Аз имам интернет. Той е там тебе. Приятели, чао! Айде бе! Чао! Айде се окачим и